Таро карти за юли за всяка зодия. Юни месец мина неусетно и събитията, които ни предложи, ни напомниха, че времето за промяна е настъпило. Какво ви очаква според вашата зодия, вижте в Таро прогнозата на Жената БГ за месец юли. Започваме с зодия Овен. Скъпи овни, през юли месец ще имате много поводи за радост, подаръци, комплименти, внимание. Новият период ще бъде изпълнен с топли, дългоочаквани срещи и смях. В работен план е възможно да получите повишение, да смените позицията, на която сте, или работата като цяло. Каквото и да предприемете, ще го постигнете с лекота и радост, показват таро картите. Продължаваме с зодия Телец. Според таро прогнозата, телците ги очаква месец на сила и стабилност. Не бързайте с решенията и изборите. Оценете ситуацията, в която се намирате. Прагматичният подход ще ви помогне в това. Помислете за всички опции, намерете най-добрата, но се опитайте да не бъдете пасивни. Зодия Близнаци. Близнаци, юли е чудесно време да обърнете внимание на придобиването на нови умения и знания. Всичко ще ви се получава и всяка цел, която си поставите, ще успеете да я постигнете. Важното е да вярвате в себе си. Не се сравнявайте с никого и не търсете проблеми там, където ги няма. Пълната таро прогноза за всички зодии може да намерите в Аз жената БГ.